Давам в ръцете ти най-ценното и най-важното, което имам в живота, моята дъщеря. Обещай ми да я уважаваш като партньор, като личност, като жена. Обещавам. Чай да малко париче. You crawled back in and I couldn't resist those angels and feelings. Обручава се Божия драп, Любомир за Божията родня Нели, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божията родня Нели за Божия драп, Любомир, в името на Отца и Сина и Светия Дух. We can't pretend that this hasn't ended. We're both on the edge. Show me what you've got left. We've been here before, leave regrets at the door. I'm begging for more. Да, съгласна съм. Да. Здравейте на всички, благодаря, че ни уважихте, че сте тук на нашия празник с моята прекрасна съпруга. Стани да те видят всички колко си хубава. В една връзка винаги знаем, че последната дума е да, скъпа. Надявам се Любо много добре да е изтренирал и сега да я каже през всички нас. Я да я чуеме. Да, любов моя, да, скъпа. Едно! Чупи! Оп! Outside sunny with a shine and sunny with a sweet new honey like ooh la la. Don't want I'm strutting doing pingers at bunnies. Yo man I'm sunning cause I'm really that guy. Only on fast love cheese went keto. Pat my fur like a pussycat pico. Funko pop that pussy like Clico. Dust on the table I ain't talking no Cheeto. Едно, две, три, хвърли. Оп!